Видите? Дай тук чашката. Що ми е празно? Ми дай я тук да се сипи. Ето е ти пълна. Празно за Пълно за пълно празно. далавера. Ами ще се изгориш без чуметко. Али, трябва да качаш до третия етаж. Искаш ли аз да сипвам? Ако ще мислиш, че ми за първи път. Искаш ли аз? Що? Аз също се справям. Що стоя прав, значи мога да се пам, ама ти изливаш. Еми, Малко напълних повече вода. Христина? Гъти писента. Ти е чашка. Дай ми каквото стане в гаванчето. Супер. То е много, знаеш. Ето го на Христинка. Завиждайте. Гледайте, завиждайте! Айде да кажем едно на здраве. Чакай сега, че чакаме последната чашка. Чуметка, това е ценно. Айде, здрав. Дън, дън, дън. Много изкожа с пълна. Да. Здраве. Пари. Тя е вряла. Еми, тя така. Много е вряла. Такова вече не искам. Много е вряла. Как отваря майна? Отваря. Вряла е. Опа, чак ушите. Още се събира. Ради даш. Защо ми жери барабанчета? Дън. Чак загоряла. Екстра е, много много. Дръж доливай. Давай. Не се надявай на такива като мене. Днеска ми се е паднало. Ни бе. Мога ли още, бе? Оп, давай, че шуметко. Си готов. Леови денс! Айде, вече е стинала. Дън.